Okay, welcome everybody Добре дошли на всички to the Stargate Circles, and в let's all Старгейт take a кръговете и moment нека всички just to отделим relax, момент просто да се отпуснем, close our eyes for a затворете moment, очите за мъничко and just with our и intention, просто с нашето намерение imagine these представете си circles all around the globe тези кръгове and по all those цялото земно individuals кълбо и всички connecting тези in индивиди, as които well. се свързват също. And let's just И нека intentionally просто възнамерим create an да energy field създадем together едно енергийно just поле by заедно, просто intending to като connect възнамерим да се свържем to each and every one. към всеки Close your един. eyes, just Затворете imagine очи, просто си this представете energetic connection. тази енергийна And връзка maybe you can и може feel би можете да as there's an почувствате, energy beginning to grow. докато тази енергия започва да This is нараства. something that we've Това е been нещо, което practicing ние with those people that практикувахме are on с the тези awakening хора, to които са oneness. в And пробуждането we've към discovered we единство. can И ние create открихме, че a можем да huge създадем energy field огромно together енергийно поле just with заедно, our intention, просто с нашето just with our намерение, просто intending to connect. като So let's възнамерим see да if се we can свържем и така, нека just видим дали allow for that можем просто possibility да допуснем because it тази възможност, happens защото това just се with our случва intention. просто с нашето намерение. Beautiful. I can feel Прекрасно. Аз мога да the soft, почувствам gentle energy. меката нежна енергия. Very good. Много добре. And I'm here, as you can see, I'm И аз alone съм in Mount тук, както може Shasta. да видите, аз съм сам в планината So Шаста. И open така, your eyes again, отворете очите си and you отново can и вие feel можете Jules да and the Maui почувствате energy. Джилс и енергията на Yeah, I'm Hi. Мауи. waiting for about 3 more hours before I get on a Да, plane and аз съм на 3 часа fly out of разстояние here. преди да хвана самолета и да се So върна при теб и така. just take a moment to really Просто отделете feel the момент energy around the наистина да world. We were just почувствате connecting with енергията от a цял свят. bunch of Stargate Circle Ние точно hosts се свързахме с all over една the група world, and домакини it's на super Старгейт кръгова цял свят и energizing беше for us супер to изпълващо see с енергия за нас да the видим community getting как together and the общността се energy flowing събира and people being и so потока на енергия и happy. как хората са толкова And щастливи. so the focus И of така, this фокуса Stargate на Circle този Старгейт is кръг the е next phase следващия of етап the Stargate на community around the Старгейт world. общността по света. And that's born out of when we were in the И това Valentine's intensive се in роди, Shasta, we докато started to бяхме like в интензивния have уркшоп за people Свети Валентин в планината Шаста. just И ние видяхме raise their как hand and хората give просто вдигат ideas ръката си и about дават how we идея за can това create как ние можем community. да And it създадем made us една общност. really inspired И това to наистина put беше even more вдъхновяващо love да вложим дори into повече the любов global community. в And so глобалната our общност. vision И така, for нашата community is визия that за it's общността sort of like an evolving е word on the един вид planet right now. So it's not да just within the се Stargate включим community. в I света was в just момента. in Не like става въпрос a само за Старгейт gathering on Maui that кръговете. was very Не similar става to what we're doing въпрос with просто Stargate за Circles. събирането в Someone just Мауи. was Беше много inspired to start to подобно do these на Старгейт кръговете, но някой brain точно food ни nights, and вдъхнови she's a clinical psychologist who used to за work in тези New York City. She moved to Maui and then храни got за ума. bored. And so she's like, I'm И going to така, start sharing these тя каза, ideas. аз ще And започна да she had a споделям тези packed идеи house, and и she was тя just basically like в общи creating this линии space създаде това пространство for community to за happen, общността, for these like това да се seeds to be случи, planted, and тези for the семена да synergy бъдат and the посяти, за тази synchronicity that синергия comes и out синхроничност, of that. които And so излизат от това. on this live stream И today, така, we're в going to този move лайвстрим into a днес ние ще meditation навлезем в shortly. We медитация just wanted to скоро. plant Ние seeds просто that искаме да посадим there's семената, more coming. And so че има още което if you're предстои и така. interested in Ако this, вие се интересувате от make това, sure that you're on our уверете email се, list. You can go че to вие сте the в нашия имейл списък, stargateacademy.com and sign up че at the bottom of the вие сте се homepage. You are записали already. в нашата And then Stargate stay tuned because we'll be Академия reaching out to you and getting и you така more останете на линия, involved with like така че да pouring kind of бъдете another повече infusion of въвлечени energy в into това not just the вливане на Stargate енергия circles не in person, просто but от Старгейт also how can we кръговете, create които се community случват лично, но online, and също beyond така that, и how Старгейт can we общността help онлайн и the отвъд това Stargate как можем community да support помогнем each other. на Старгейт общността да се подкрепят едни и Because други, защото like there's so many talented има people толкова in this много community талантливи хора в тази общност, doing anything from които inner child правят всичко to от работа we с have a bunch of вътрешното like дете therapists who are also до into група терапевти, expanding които their също така consciousness разширяват and who съзнанието си are и experiencing които преживяват Stargate. There's this Старгейт. law
that we can be doing Има together to много support each неща, other които so that можем да правим заедно, if за you да се need подкрепяме extra едни help, други, така ако we can имате have a нужда whole от допълнителна directory of помощ, вие имате where you цяла can go to директория find от това, people. Or even къде if да you're just looking for отидете, an animal за да откриете communicator who can хората. help you talk to your dog because your dog Също knows where it's така going. So имаме хора, които Jules, ни учат yeah, как да I just комуникираме с wanted to животни. share we Джулс, got просто 5 исках да live споделя, translators че with us, and имаме you get so петима excited sometimes преводачи на живо и that ти it's толкова се difficult for вълнуваш them to понякога, че keep е up. трудно за тях да ти that way you насмогват. look like you want to say something this whole time. Yes, I mean, What's going on? Alright, sorry. О, добре, сър. Apologies to the translators. Извинявам се за So, преводачите. И guys, така, we don't really have хора, a ние huge agenda for what we наистина want to talk нямаме about. We're just here голям planting план за seeds това, за което and ще letting you говорим. Ние know просто that we're искаме going да to be посадим reaching семена out. And so и искаме да ви we'll be уведомим, че taking you ние Target Circle ще се hosts свържем с вас soon. We и know a lot of ние you have ще been се waiting свържем for скоро с that. домакините на And Саргет we'll кръгове. also be Ние знаем, че вие kickstarting очаквате това a и ние lot също more така that we can do ще стартираме online нещо много повече in от това, което smaller правим онлайн Zoom gatherings в as well. по-малки so Zoom one of кръгове. the И areas така, that една от is областите, really important която е наистина is важна, growing food. е And it's a big отглеждането job на to do храна. that. И And това е so one голяма of the работа ways да that се прави това. И the така, един от community can начините, come по които together is общността if може you да have се a piece of събере, land, е ако вие let имате people парче know. земя. And maybe there's Дайте people на in your хората да area разберат и може that би тези хора във together вашата you област can start да се creating a съберат и garden. можете заедно We да have a създавате property in градина. Weed, and so Ако we're имате inviting. Jules doesn't know имот about в this, but Уит, it's just come to mind и right така, now. Джулс не знае за това, но We've просто got a сега ми property дойде in на ум. Weed Ние with имаме a really имот в beautiful, Уит, huge в area of land Калифорния. that can we Много create красив gardens. имот, So if there's anyone in the Weed земя, area who would където like to можем help, да създадем yay. градини. Така че ако вие And those имате people имот that would също like в to Уит come up и and тези spend a хора, couple of които days helping with the могат да garden, дойдат, that might be да possible прекарат as няколко well. дни и да So помогнат за отглеждането на this градината, is това what би било също възможно. И one of така, the things that we това want to може да encourage. е едно от нещата, за Also, for които да ви those окуражим. people Също така, that за like тези to хора, които биха travel искали and да you don't пътуват particularly want to travel и вие alone, конкретно не искате да again, we'll пътувате сами, start to отново ние create ще започнем on да our circles създаваме an в area where нашите people can кръгове connect една and област, където travel хората together. могат да се свържат и да пътуват Things like заедно. this, where Подобни we can неща, support където each other ние можем stepping да се out подкрепяме едни of our други, aloneness, да stepping out стъпим of извън our нашата boundaries самотност, that are да created излезем by от нашите fear or граници, които са създадени uncertainty, от нашия страх so и we can really нашата start to несигурност, help така each че other наистина да in можем да many different започнем да се ways. подпомагаме едни други по много It's just различни really начини. beautiful И това е because наистина what I'm красиво, seeing is защото it's това, really което about аз виждам, unlocking е наистина за synergy отключването на тази and синергия и synchronicity because синхроничност, like защото това е като we're essentially ние в wanting общи this линии искаме global community to тази have a super глобална общност dynamic да energy има where people супер can динамична follow their енергия, където passion. хората могат да And следват somebody just своята енергия, wrote in the chat, how do you своята keep the страст. community from getting И stagnant? така, това And може to да me, помогне it's хората that да the се научат community как isn't да just in one предпазят place. общността от But that стагнация. we're looking at Ако creating ние around the гледаме world да is a създадем по situation света where we нещо can като ситуация, really където feel можем free to go наистина да се anywhere in the почувстваме world and свободни, да potentially пътуваме be където и да able е to по link света up и with like потенциално да се свържем thriving local с communities. процъфтяващи местни And общности. also it's И like it's също really така, about наистина the става breath. въпрос So like coming за together and going out into the world again. дишването, Like да се so събираме заедно, да as излизаме you по said света. that И about така, gardening, Preeti, here's like a както ти beautiful каза за example. You got градинарството someone in преди, the това е chat saying I'm on чудесен 11 пример. acres and the 11 Някой в чата казва, че има 11 Yeah. 11 miles акра northwest of BC with земя. 1 acre of garden and orchard. Another person Someone's saying saying I'm a master gardener. Някой казва, че е майстор my two passions, градинар. metaphysics and earthwork. So it's like So, И така, it'd be great if a master gardener би било can чудесно, ако майстора actually градинар assist всъщност other може people in да all these помага на different други places хора във around the всички world, тези места по света, giving them да им advice. дава I съвети. enjoy gardening, but Аз се I'm not a наслаждавам master на gardener, but градинарство, но аз не съм I'm майстор sure you have градинар, so но much аз съм information you сигурен, could че вие имате share. толкова много Yeah. информация, която можете да it's споделите. beautiful and this is Да, something that we can прекрасно е. И develop това е нещо, което можем together да on развием like заедно on the community platform в is платформата на how do общността, we share our като това как skills да споделяме нашите so умения и така, that we can build something that's да really можем да really new. изградим нещо, което е наистина ново. Yeah, somebody is saying I love the idea Да, of travel някой partners. казва, че Yes, Suzanne, so харесва do I. идеята за плановете за пътуване. Да, Сюзан.
Somebody's saying you're much quieter, Jules. Някой казва, че микрофона на Джулс е доста по-тих. So you can begin Е to get a така, sense of what можете we да want to започнете да create. получавате усещането за това, което искаме да Do you създадем. have И ideas? имате ли How идеи за това? do you perceive Как вие the възприемате Stargate circles Stargate supporting other кръговете people in да other подкрепят други хора skills and abilities and в community техните умения, actions? способности и действия People на like to hike. общността, хора, Other които people обичат in your area that would like да to правят hike походи, with you, други spend an хора в afternoon walking in the вашия country регион, които искат somewhere. да правят What is it? същите How is it? разходки в планината. And something Как we've би било mentioned това? before И is нещо, което one of the споменахме things that we'd по-рано, like едно to от нещата, create което бихме искали in да the създадем near future, в близко maybe бъдеще, not so може near би не because we're толкова traveling близко, for a защото while, ние ще but a пътуваме Stargate доста, B&B, a bed но and breakfast, a Stargate place where B&B, if you have a spare room легло и or if закуска, you have a ако little вие имате property that people can come допълнителна and стая, ако stay имате in for a имот, където while, хората могат да дойдат и that да we can отседнат start за connecting малко, in that тогава way. So maybe you ние want to можем да travel to започнем да Europe се свързваме по този from начин. America Може би and може you да want somewhere to stay пътувате where there's от a Америка към friend Европа и може that да can останете connect при with you and приятел, да show you отседнете, around or tell you where който to да ви go свърже, да if you want ви to come to the States разходи from наоколо, Europe да ви or покаже Australia or къде any да of these other отидете. countries. A place Всички where you тези can държави, have a като Австралия, Stargater Америка, to места, connect където with може да имате Старгейтър, and с to когото да се help you свържете, in a който да ви strange land. помогнете в непозната We can земя. move around this И ние planet можем да се freely. движим по тази This is планета really свободно. important. Това е Alcazar наистина важно. has been talking about Алказар that for говореше years, за това to от break години. down the barriers. Да разчупим границите, Simply by просто traveling като to пътуваме countries you've not been до to before, държави, в които so не that you сте can били преди, така experience че да what можете life да is like in other преживеете places. какво представлява This is живота really на an други important места. Това е part наистина важна of част being in the от global това да community бъдете because it в helps you глобалната общност, understand защото ви other помага да people's разберете lifestyles, the начина на живот на energy другите of the хора, places енергията на around the другите world, места because по it's not света, all the защото same. Every не е country has едно и its own също. Всяка frequency, държава има своя vibration. собствена честота, And Jules вибрация. and I noticed И that Джилс и аз many times as we've been забелязвахме това driving много around пъти, Europe. докато пътувахме из Европа. Even just Дори crossing просто over като the physical border преминем between физическата countries, the граница energy между държави, changes енергията се променя, because it's the energy защото of that това е енергията на nationality. тази There's a националност. group energetic. Това е една in групова every country. енергетика във всяка държава. And to feel that, to notice И it, да почувстваш and това, to да го забележиш и experience да it го преживееш, is really a е valuable наистина нещо ценно. experience for people. Ценно преживяване For за all of us. хората, за всички нас. Yay. Ей. So, what else do we have И in така, the chat? какво друго A lot имаме of в people чата? saying Много that хора they казват, enjoy it, and че somebody is те се saying, Lori is наслаждават. saying, Някой yes, казват, I have a Лори place казва, in Tulum да, си in имам място Mexico. в Тулум, Мексико. Wow. Уау. Time to go to Mexico again. Време е да отидем в Мексико отново. And Nuna is saying, И Нуно Nuno is казва, saying, I Нуно have казва, a place to enter into this new gathering and аз share имам healing, място, organic food, shamanic sense, Gaia. където So yeah, I mean, I да think this is really навлезем в what тази общност и мога да helps предложа people органична become храна. alive Да, is наистина, actually това like е the sharing място да of се помогне на хората да gifts, time, навлязат, energy, experiences. да Like им се that's дадат what keeps a community dynamic and преживявания. moving. And so Това е these, динамиката I на mean, общността, която се движи. Mark is saying I'm Марк overflowing with казва, ideas for the ние сме community. Feel преизпълнени like с the идеи за possibilities are общността. endless and eagerly Усещаме, waiting че for us. възможностите So са we're going to be безкрайни. following up И така, in the ние next ще weeks and months about следваме това в следващите starting to седмици и sprout these месеци за seeds. това как да And посадим so тези for семена. И now, така, за сега, there's So, all kinds of really cool понеже има yeah, всякакъв вид наистина хубави. И Christine is Мари saying, I Кристин have a казва, place in аз Brittany имам място or in в Cambridge. Британия или Кембридж. Yay. So this is something Е which така, is това е нещо, really което е exciting наистина to be able to вълнуващо, move around and connect да with сме other способни Stargates да се движим physically. наоколо и да се свързваме с So други yay, старгейтери dance. физически. Somebody is saying dance. Е, танц, Yeah. танцуване, All these някой different казва. Танц, ideas, всички things тези that различни you идеи, enjoy doing. нещата, на които вие се If we go наслаждавате on да the правите. circles, you Ако can just отидете в кръгове, advertise. вие This is можете what I like. просто Is there anyone in да my рекламирате area? това, което аз And харесвам. Има ли perhaps, някой друг Jules, в do you want моята to say област и something вероятно about Джулс
Можеш ли what да we're кажеш planning нещо to за това, do което ние планираме with да this правим new way of connecting. с този нов начин на свързване? Yeah. Да. Well, I mean, Е, it's a bit premature. We thought we would have more това е доста time предварително. before we were on Надявам се live да to имаме know повече for време sure преди whether да or ви not уведомим we're going to be на moving живо to a със new platform, сигурност, but there is a където ще very, преминем към very нова good chance платформа, that но we има will много be. And голям if we шанс да do, го направим и ако го it's going to направим, empower us to do това some ще ни овласти really да правим cool, някои different things наистина that страхотни we различни thought we неща, could do които on си the мислехме, че можем да правим current Stargate Circles platform в that we found were like настоящата платформа на Stargate because кръгове, of но ние purely открихме, technical че не можем things, we заради couldn't чисто quite технически неща, manage to create them. So които basically we can have не успяхме съвсем да some създадем. really Така че в cool общи new линии ние имаме developments that aren't някои quite наистина ready. So I'll страхотни just нови tease you guys развития, right now. които са почти готови, така че просто Alright, cool. останете на линия за But сега. things like the Stargate B&B, Но like неща като things Stargate BNB, like неща като way better ways to do далеч по-добри начини virtual да Zoom gatherings and правим skill shares. That's the kind of виртуални stuff Zoom that we're looking at. събирания. Това са нещата, Yeah. които Really търсим energizing. наистина да 2 изпълним rooms с available енергия. in San Miguel. 2 Yeah. стаи на разположение в Сан Макуел. Вау! 40 beds here at Quantum О, Leaps Retreat има in British Columbia, the same 40 place where there are легла 11 свободни acres тук of в an Британска orchard and a Колумбия. farm. So, or I don't like a garden. So this is Е cool, така, and this is the това е kind of stuff страхотно. that like Това е we'll start този to have вид a неща. directory of places around the Ние ще world имаме една директория с места по that целия are свят, aligned with която ще Stargate. бъде So, I mean, подравнена с Stargate. there's already so much energy for this Вече vision to има come to толкова life, много which is енергия really към тази визия, inspiring. която да оживее, която е наистина Really inspiring. It's вдъхновяваща, not наистина our vision, вдъхновяваща. it's Това не е наша Alcazar's визия. Това е vision, визията на which is Алказар, essentially която like в общи линии all about supporting е изцяло за подкрепа humanity на in човечеството в this shift into higher тази consciousness, промяна because към it's a по-високо huge съзнание, part of how защото human това е beings truly come голяма част alive за това как as човешкият we вид наистина we оживява, heal with each other, докато ние as се we изцеляваме grow едни in други, the докато context ние of being with израстваме each в other. контекста на We това да сме едни have с други, joy when we're ако with ние each имаме other. радост, когато сме едни с други. Yeah. There's- Dawn, Yeah. well, I'm just saying there's more and more Аз people просто saying have казвам, че все space. повече Dawn и and повече Brad хора have a place in имат Toronto. място, Дона. Има място за отдаване в Cool. Yeah, Торонто. somebody else is Супер. saying a new Да, platform would някой be друг great. казва, че The новата circles is a платформа good би start, била but they're страхотна, feeling the bugs and limits. Yeah. защото усещат Yeah. бъговете и ограниченията Beautiful. в сегашната Stargate Alright, so you guys are кръгова giving us платформа. so much good energy. Хора, имате Super толкова excited много about хубава it. And енергия, look, супер сме yes, развълнувани за Northern това. Icelandic Crystal Nerds. I noticed your full name. We were Да, connecting with this ние Stargate се Circle host in свързахме Iceland. We с were connecting before we този went live, домакин but от Исландия they в have Stargate кръгове yurts преди да излезете на живо, но at icelandyurt.is in the north of Iceland. те Amazing. имат в Северна I Исландия want to see тези the Northern кръгове. Lights someday. Удивително. So maybe I'll come visit you. И така, може би ще So, дойдем да ви yeah, посетим. Dawn and Brad. И така, If anyone Дони им needs a брат, kitchen ако installed, I'm a някой master има carpenter. So нужда these от are the кухня, аз things съм that we are going to be майстор inviting дърводелец. И you така, това to са нещата, put за които on the ще ви circles. поканим да And поставите в if we кръгове. move this И new, ако ние преминем към what do you call it, platform, тази нова then there's платформа, going to be a space where тогава all these ще things има can място, be където всички тези identified. неща ще And it бъдат actually has идентифицирани a и place where you всъщност can list ще има your място, skills. където вие може да And изброите вашите that умения platform и тази will платформа connect people. ще So it свързва will connect хора. people in your И така това area, ще it will connect свързва people хора във that are вашата област, interested но in също ще gardening, свързва for хора, които се example, интересуват от connect people градинарство, that have a например. place Ще свързва хора, които somewhere имат място in някъде, a place to rent, място, което a да place отдават for под the наем, Stargate B&B място за in a Stargate country, B&B в and някоя if you държава. want to И travel ако to вие that искате да country, it пътувате will до connect тази you, that държава, kind of можете да се thing. свържете с тях. It's an Този вид неща. absolutely Това е amazing thing. I абсолютно can't wait for us to невероятно start with it. нещо и нямам Yeah. And търпение this is the platform we currently да това да започне. И това е Stargate платформата. По-настоящем And ние we've put имаме tons of love into Stargate this. Circles.com и It's поставихме много любов в нея. been an amazing project. And right Наистина now we беше have удивителен over проект. 4,000 Сега имаме Stargaters над around the world. So if 4000 you're curious Старгейтери about от what's света. happening now and Ако who сте might be любопитни near you, какво this се is случва по live света и already. какво So е ново, you don't have to wait. това е вече на You can живо. go Не in е and нужно connect. да And I чакате, highly можете да recommend отидете да се use свържете и the силно ви messages препоръчвам in да the chat използвате feature. съобщенията And like, for в example,
функцията Here we чат go. съобщения. I've been hiding out a little bit on Maui, but there are И ето, quite a few например, в Stargates Мауи има here. няколко And so you старгейтери could тук. like И scroll in така on бихте могли someone, просто click on them, да and send them скролнете a върху message. някой, да кликнете върху него и да му So изпратите съобщение. basically, И you така, can в общи connect линии around the можете да world се and you can свържете с see the някого по members, света, you can можете see да видите events around the членове, world. можете да видите So събитията we'll по be света. И essentially така, в общи линии revamping a lot. You can see people doing Stargate Circle можете да видите posts. хората, The които Sussex правят Stargate UK. кръгове. Very cool. Very, very cool. Можете да So видите Sussex UK, that's what we got страхотно. И going on така, right now, and we're going to be това pouring е so нещо, much през more което love преминаваме в момента и ние ще вложим this толкова повече project. любов в този проект. I feel like there's Аз such a surge of усещам, energy right now. че There's има another area that такъв прилив от Jules and I енергия. want to Има друга focus област, on върху която a Джулс и little аз bit later in the искаме year, да се фокусираме because малко there's по-късно so през many годината, people защото that има have толкова all много kinds хора, of different които имат skills. всякакъв вид умения. And what we want to И do това, is което actually ние have искаме да направим е a program всъщност which да can имаме help програма, която you може да ви use the помогне да Stargate използвате energy to енергията на Stargate, amplify your за skills да and усилите abilities вашите and умения и to способности support you и да taking ви that out подкрепи into the world, да изведете into това our навън в community. света, в нашата And общност. so that's a И program така, that това е we're програма, developing която right ние now. It's развиваме going в to take a момента. while just to Ще get отнеме all the известно different време pieces просто да together. съберем всички But just части to let you заедно. know, Но this просто is да ви what уведомим, we're moving towards. това All е these different посоката, things където to ние се движим. support the Всички тези community. различни неща, за да And the подкрепим reason we're общността. doing И this причината, is поради because която го правим, е Alcazar has защото been Алказар stressing again and наблягаше again отново и the отново importance of върху community важността на in these общността times в and тези what's времена about to come. и това, което предстои. Yeah. Okay, so Да, Sue is добре, и saying, така си I оказва. messaged 3 Stargaters in circles and met Едно 4 in съобщение person between Sedona and Santa за Fe 3 in the Старгет. past Аз 2 срещнах weeks. 4 от Yes. тях в Седона And it's Yeah, like, миналата седмица. well, one of Да, the things that едно just от popped into нещата, mind is like, което yeah, if просто you want ми to go излиза на ум, visit да, ако somewhere, искате да отидете, find да somebody посетите in that някое area, място, connect to them and открийте say, някого в hey, тази област, свържете what's с the него и best thing to кажете, do? хей, I'm какво thinking е of най-доброто coming. нещо да Is направя? there Мисля да пътувам different до events? Is it вашата област. something, Има nice ли places различни to събития, visit? има ли хубави Get the места, които да local посетя? knowledge about what to do when you go Получете to these някое different местно places знание за if това you've какво not да been there правите, before. ако отидете в Yeah. това Maybe място, ако connect не up with сте some of the Stargates пътували whilst до on your сега. trip. Може би се свържете с някой от вашите старгейтери, I'm, I'm really ако excited. предприемате такова Cool. пътуване. Наистина съм развълнуван. Супер. Yeah, I'm excited too. Да, It's аз също really съм good energy. развълнувана. Това е наистина хубава Somebody's енергия. asking for Някой пита directions to weed. Well, за we need насоки to до relax Уит. about that one Трябва because that's да something that we're going to create се in the отпуснете future. за това, защото това е нещо, And when което it's ще possible, създадем в hey, бъдеще. it И will ако е be up on възможно, the circles. хей, това ще Mm, бъде публикувано yeah. в So кръгове. George, just keep an eye Така, out on the events section Джордж in circles, because then наглежда you can find секцията events not only събития in в кръгове, Weed, which is near Mount защото Shasta, but ще potentially откриеш some other ones as събитията well. не само за Уит, Yes, and което е в планината Шаста, но също we и have a някои други friend събития. Opal that's living Да, on that имаме property, and приятелка maybe Опал, she която can живее в имота и може би тя run with this one. може Let's да see. задейства този проект. Ще видим. Okay, so Добре, и така. Oh, cool. Karen is saying I found a Супер. wonderful Карен traveling казва, partner for cause through the аз platform. намерих Yes, so чудесен useful. So there you спътник go. до КОС Pay чрез attention to the платформата. next Супер. Ето, few days обръщайте in the внимание Stargate Circles platform следващите because you няколко might дни well на find that there's платформата some energy Stargate Grow, moving защото може да откриете and някоя енергия да can се show up for it. раздвижва. And И Donna is ние saying, ще I ви я live on покажем. Kauai. И Дона Would казва, love to connect with other Stargaters in the аз islands. живея в So Кауай и бих Jules just showed you се how to радвала do да that. се свържа с други старгейтери на Do you want to острова. say И it така, again, Jules, just so other Джулс people can ще really connect покаже into как да го how to do направиш. it? И така, Джулс Sure. ще Yeah, покажеш let's ли see if I can pull как it да up. го направи, как да се свържи с други хора в So нейната област. here we go. We И got така, ето, the Stargate Circles platform. We ние have имаме these Stargate different tabs you can visit. кръгове The платформата. circles is the best place to Кръговете go е to see the най-доброто groups място that да we отидете have. и да видите групите, And we'll които be имаме. adding in like И ние a ще healing support добавяме group soon, where you could make a подкрепящи post if you're going through изцелението something групи. and have people send you their Ако blessings and their правите prayers and такива their good energy.
постове, които potentially some healing circle публикуват Zoom благослови, meetups. изцеляващи So we have енергии. by location, we have by И така, language. ние So for имаме those of you who are Старгейт in our кръгове по global местоположение, по community език. speaking a different И така, language, you ние can go имаме here to глобални connect общности, with които other говорят people. различен език. Тук може да отидете да се Um, свържете с други хора, които And говорят then, вашия yeah, език. these are И for после when you're да, coming to an in-person event. това е But кръгове show the за map as well, определените Jules. събития, но Yeah, and then покажи this is the map. картата So the също, да, и това members е area is картата. where you can go И and така, find people членове, from members anywhere е място, където in the може да world. And it's also отидете, да kind of откриете fun хора to по just цял zoom свят. out and see where we И are. до някъде е Can you забавно just да focus on the видите, islands for a като moment? Because I see увеличавате there's и 30 people приближавате there. Well, this местата, is, където I се mean, намирате и да намерите различни interestingly, we have старгайтери. И така, това е интересно. most people on Повечето Maui and хора Big Island. са в Oh, no, this Мауи is на 11. големия Cool. остров. О, тук Yeah. сме 11, супер. A couple on the Big Island. Има няколко, And двама на this големия person's остров. in Kauai, right? Има Yeah, you're in Kauai and you're not on някой, the circles, който but е в connect Хавай. to circles and then people Свържи се can с connect to you. кръгове. Ти си в Yeah. Kauai. Yeah, I Свържи believe се this с is хорове и Kauai. ще я намериш. Yeah. So yeah, you might be the Останалите only one on your старгейтери. island. Може би си единствената на твоя You might остров. have to hop a flight to Maui and Може би kickstart some ще synergy there. трябва да прескочиш We'll до see. For those of Мауи you и who да don't, I also се That's включиш в not енергията. Jules. Which one's Kauai? No, go left more. Иди малко way. наляво, в другата посока. О, Yeah. другото ляво. Oh shoot! О, да. There it is. Yeah. Hard to tell which one is which because. О, трудно ми беше да различа two кое people кое. there. О, има двама Yeah, you души got там. people. О, има You're двама at least one души other там в Stargater. твоя остров. Не си единствения старгейтър Cool. там. Well, that was a fun Супер, moment. това беше забавен момент. I think we're 30 Аз minutes мисля, in, so we че might want to вече move into. сме 30 energy минути на живо, така experience че soon може here. би е добре да преминем Hmm. към енергийно преживяване Yeah. скоро. Да. Yep. Someone's asking, how do I start a Някой пита Stargate circle in как her area? да започне Старгейт кръг в Yeah, нейната so област. we are Да, going to и be така. taking applications for Ние hosts ще приемаме sometime in the very near future. So, like I said, make sure you're on our email list and keep an молби eye out за for it. Старгейт кръгове отново, Oh, така and че also, if you are meeting наблюдавайте up вашите имейли. and you Също want to така, share the love ако and вие the искате joy, да we have two споделите любовта hashtags и that you радостта, can имаме use два хаштага, които може да on social използвате в media. социалните медии. And one of them is И hashtag Stargate Circles. един от тях е The хаштаг other one is Stargate hashtag Circles, Stargaters. а And our другия team is хаштаг looking Stargaters. for И those нашият екип hashtags, and so търси we'll repost тези them to the global старгейтери, така че community ние if you make a публикуваме post отново with в those. So you can нашата share Старгейт like общност, ако споделяте like a неща като photo снимки or something или нещо from when you're meeting up от around the вашите world. срещи по And that света. can be really И това fun. може Like да бъде people have наистина shared some photos with me, забавно, като and it's really lovely. някои And хора another са place that споделяли you can снимки с тях и post това your наистина беше photos чудесно. is on platform. Друго Just in място за the снимки е в live платформата, feed. просто в You can лайв upload a фида photo and post можете it да публикувате, да there, the качите global снимка и да live feed. публикувате точно тук All right, в y'all. потока с новини Okay, Global Feed. so Добре, и така. lots of interesting comments Много and интересни offers, коментари and и оферти и again, отново. these are many things which Това are са about много, to come много неща, които into this със сигурност предстоят beautiful Stargate community в around тази the world. красива Старгейт общност So по let's света. И така, move into a нека meditation преминем so към that we can медитация, really така че share да можем our наистина love да and our споделим energies. нашата любов и нашите енергии. Okay. Добре. So allow yourself to be И така, comfortable, позволете си да се настаните удобно. relax, Отпуснете се. close the eyes. Затворете очи. When we meditate with the Stargate, Когато ние медитираме с Старгейт, we always invite the ние energies of the винаги earth каним to come up енергиите into на our body. Земята да се надигнат в into our нашето energy тяло и field. нашето енергийно поле. And so
И така, This is a really important това е part of the наистина meditation. It важна really част helps от you медитацията. connect to your Наистина ви body помага да се and to the свържете с earth, вашето very тяло grounded. и с The other земята, thing да that we бъдете do is we наистина invite you заземени. to Друго нещо, ask което for an правим, etheric е, че ние stargate. ви каним да An etheric поискате stargate етерен Старгейт is the да дойде при вас. consciousness Етерният of the Старгейт е stargate съзнанието structure. на Старгейт The структурата. stargate structure is an Старгейт anchor структурата for е this котва higher dimensional за това consciousness. високоизмерно It doesn't съзнание. need to have a physical То не се stargate нуждае да because има it's a физически consciousнess. Старгейт, понеже е When you съзнание. ask, Когато вие that поискате, energy will come to тази you. енергия ще дойде при вас. So we always И use така, ние this винаги използваме in това the meditations. в нашите медитации. And when we build up an И energy, когато we always изграждаме follow енергията, a similar ние path винаги to следваме the higher по-удобен dimensions. път към високите измерения. Така, We will start the ние ще meditation now. започнем медитацията сега. Beloved ones, 'tis Alcazar, Обични, това е Алказар. and allow us to guide you И позволете ни into да ви this напътстваме experience. в това преживяване. So first, И we така, ask each най-напред one of ние you искаме от всеки just to един от ask вас inside for the energy просто of the да earth, поискате в the себе си energy за of енергиите Gaia, на Земята, to come up енергиите на Гая, into your body, да се надигнат към into your вашето energy тяло field. и вашето Just енергийно поле. asking inside, no Просто need to поискайте speak it вътре out в себе loud, си. Не е необходимо but да го just изговаряте на having the глас, но intention, просто имайте the намерението, desire to feel желанието да the energy of почувствате the earth енергията на Земята coming to you. да идва към вас. And so we are calling for И the така, energy of the ние earth. призоваваме енергията на Земята. And just feel, И just просто allow for почувствайте, the просто possibility допуснете възможността and receive. и получавайте. Even if you do not feel it Дори right ако now, just не я allow усещате for в the момента, просто possibility допуснете възможността, that these energies че тези from the earth енергии are от coming to Земята you. идват към вас. And so now И така, we are сега asking each one of ние you искаме от всеки един to от call вас for an да etheric призове And един so етерен just the Старгейт asking is и all така that's needed. просто да We are поискате всичко, calling което е for the необходимо. presence of Ние an etheric призоваваме за Stargate, the присъствието на energy етерен of Старгейт, the Stargate. енергията на Старгейт. and feel. И усещайте. Imagine, visualize the Представете си, Stargate визуализирайте coming to you. Старгейт да идва при вас. Imagining as if you are seated or Представете lying си, down inside сякаш вие an etheric седите или Stargate. лежите вътре в етерния And Старгейт. now each А one of сега us asking всеки един for от the нас нека поиска activation за of your активация Stargate. And so на we are вашия calling for Старгейт. the И activation така ние of призоваваме all за the активация Stargates around the на world. всички Старгейти по света. And by asking, you are giving the Stargate permission И като to поискате, support you вие давате на energetically. Старгейт разрешение да ви Very good. подкрепя енергийно. And now, Много добре. beloved ones, we are going to А сега, vibrate обични, this Stargate ние network ще вибрираме around your planet. тази Старгейт The мрежа по thousands of вашата physical планета. Stargates, and now the Хиляди thousands of физически Старгейти energetic и сега Stargates, etheric Stargates that you хиляди are all creating. енергийни, етерни And Старгейти, so които we are всички вие starting to създавате. vibrate them И така, ние faster and започваме да faster. ги And вибрираме as we do по-бързо и so, по-бързо. the И докато го energy правим, moves up енергията through the се frequencies придвижва of the през different честотите на dimensions. различните измерения. So we are И doing така, this ние правим for това you right now. за Nothing вас for you сега. to do. Няма Staying нищо, което вие да relaxed правите. as we Останете vibrate отпуснати, the докато energy ние faster вибрираме and енергията faster, по-бързо и already по-бързо. moving Вече се through the движим fifth dimensional през пето energetics измерната and енергетика gently и нежно merging up се into the сливаме frequency нагоре ranges of the с sixth честотния dimension обхват на now шесто измерение сега. and continuing И up. продължаваме And we нагоре. now move И into the сега ние frequency преминаваме в ranges of честотния the обхват seventh на dimension, седмо where измерение, we където pause for a few ние moments as we спираме за vibrate мъничко, докато ние And so вибрираме your Stargate в and това седмо all the измерно Stargates ниво. around the world И are така, now вашият vibrating Старгейт at и the всички seventh Старгейти по dimensional света frequency. And сега we ask вибрират each one of you to simply с ask седмо измерна inside честота for и a ние искаме всеки strong един от вас seventh просто да dimensional поиска в energy себе field. си за and as you силно relax, седмо измерно енергийно поле.
Slowly, slowly, your И докато вие vibration сте отпуснати, gently бавно и harmonizes полека with the вашата energies of the вибрация seventh dimension. нежно се It happens хармонизира all by itself. с енергиите на Nothing to седмо do, измерение. just Случва relaxing. се напълно от само It's себе си, important няма to нищо keep за your eyes правене. closed Просто throughout бъдете the отпуснати. meditation because Важно that е да държите allows очите the си energy затворени по to време на gently медитацията, uplift you. защото това позволява на If you open енергията your eyes, нежно then да the ви energy издигне. dissipates because Ако your mind отворите starts очите to си, focus тогава on енергията what's се around разсейва, you. защото So вашият ум just започва да се relaxing, фокусира върху just това, което е allowing около for the вас. И така, possibility просто се that отпуснете, this etheric просто stargate позволете can support you възможността, in your че този own етерен Старгейт evolution. може да подкрепи It is вас this simple. It is във this вашата easy. собствена еволюция. Very good. Толкова е просто, толкова е лесно. Много добре. Now we continue А to сега ние vibrate your продължаваме etheric да stargate вибрираме faster вашия and етерен faster, Старгейт по-бързо и moving по-бързо. up now into Движим the се eighth нагоре dimensional сега frequencies към осмоизмерните and merge честоти And vibrating и се faster сливаме still, с девето измерение. merging through И your ninth вибрираме into the по-бързо. 10th Все още dimension and сливаме continuing се to accelerate, през вашето девето merging към десето into измерение. 11th Продължаваме dimensional да frequencies ускоряваме. now, and Сливаме се continuing с вашите until you 11 reach the измерни 12th честоти dimension, сега и where we продължаваме, bring all the докато stargates once ние again достигнем to a вашето gentle 12-то pause. измерение, където довеждаме всички and so as your старгейти stargate отново в нежна vibrates пауза. at the И 12th така, dimension, докато вашият again we старгейт ask вибрира each one of you в to 12-то ask измерение, inside отново ние for a искаме всеки един strong от вас 12th да поиска dimensional в себе energy си field за in your etheric stargate. силно And so we are 12-измерно calling for енергийно поле във strong вашия етерен 12th Старгейт. dimensional И така energy ние field in призоваваме за all the stargates силно around the world. 12-измерно енергийно поле във And всички just Старгейти по relaxing света. И просто се and отпуснете allow. Nothing и to do. позволявайте. Няма This нищо за happens правене. all by itself. Това се случва напълно от само себе си. Very good. Много добре, Very good. много добре. And as your И own докато vibration вашата собствена gently вибрация нежно се harmonizes хармонизира with the energies с around енергиите you, около вас, you become more вие ставате sensitive по-сензитивни to the за guides, the водачите, за benevolent beings доброжелателните that същества, are available които to са на assist разположение да ни us помагат at this time of в тези rapid времена на change бърза промяна on our на planet. вашата планета. And we start И ние almost започваме always by почти винаги inviting като the каним presence за of the присъствието на angels, the ангелите, angelic ангелското realm. царство. So we И ask така ние you искаме to от ask вас да inside поискате в себе си for the за presence and присъствието и support. подкрепата So we на are calling for ангелите. the presence И така of the ние angelic realm. призоваваме ангелите, and feel. призоваваме за присъствието Here they на come. ангелското царство. Just И noticing почувствайте, ето те the идват. energy Просто changing around you. забелязвайте как Can you енергията се feel променя около the вас. presence of the Можете ли да angels почувствате coming to you? присъствието на Invite ангелите them да to идва come към вас? closer. Поканете Come ги да closer. дойдат по-близо. Елате Yes, по-близо. help me feel Да, your energy помогнете ми да even more. почувствам вашата енергия дори Yeah. повече. Да, Very good, много добре, very good. много добре. And as most of you know, we love to invite И както повечето the от ascended вас знаят, ние masters. обичаме да каним And we възнесените start very учители. often with the one whom we И ние call започваме много често с the beloved, the wonderful, тази, the която наричате amazing Marie обичната, or Mary, удивителна, невероятна Мари или the mother Мари, of this Beloved ones, майката на този relax Исус. and invite the Обични, presence of the Blessed Mother. отпуснете се We are calling и for the поканете presence присъствието на of Mother благословената Mary or майка. Maria. Ние She призоваваме за присъствието such на a майка gift. Мери или Мария. a magnificent one Тя е who has такъв walked the earth дар, as you are doing now, великолепна, whose love която е for вървяла humanity по земята, както is вие so го правите strong. сега, She is still чиято любов with към you, човечеството е толкова силна. wishing to support you, Тя все още е wishing to заедно с вас. share
divine желае feminine да ви love подпомага, with you. желае да споделя So invite божествената her женска любов energies с вас. right now and feel И така, as she поканете brings нейните her енергии в divine този feminine момент energy и into усещайте, this meditation. докато тя The довежда Blessed Mother, нейната божествена женска feel her енергия в presence, тази медитация, inviting her to благословената come майка. closer, Почувствайте come нейното closer. присъствие, поканете я да дойде по-близо. Ела по-близо. Very good, Много добре, very good. много добре. And another master now. This one И още is един very учител сега. associated with your area of Този Mount е Shasta. много силно He свързан is с the one вашата known as област, Saint планината Germain. Шаста. Той е And so този we are познат going като to Сен Жермен. invite И each така one ние of ще you поканим всеки just to един от вас ask просто inside да for поискате the в себе presence си of Saint за Germain. присъствието на Сен And so we Жермен. are calling И така for the ние presence призоваваме of Saint за Germain. присъствието на Сен And just Жермен. feel И просто as the energy усещайте, shifts докато енергията се in the променя space around you. в пространството около Saint вас. Germain is known for Сен his Жермен work е познат with с the неговата violet работа flame, с виолетовия пламък, this flame of този purification. пламък на And so пречистване. if you И wish, така, you can ако also желаете, можете invite също да the поканите violet flame energy to виолетовия be with пламък, you. неговата Just енергия да feel бъде for с вас и already просто усещайте, this energy докато вече тази of енергия на purification, the пречистване, burning up изгарянето на of impurities нечистотите in your във energy field, вашето енергийно поле. that which no longer Това, serves което you. You повече can не ви offer it служи, вие можете to да this го предложите violet на flame този right now, виолетов and just пламък в момента visualizing, if и you просто wish, визуализирайте, ако a желаете, bonfire of един energy around you. голям огън And от these енергия flames около are the вас и тези beauteous пламъци purple color, са в красив and they are not виолетов hot, пламък и те не са but горещи, cool, но са хладни, as they докато те се движат so през just вашето allowing енергийно поле. this И така, просто позволете cleansing на това to изчистване move through your да energy премине field. през вашето енергийно поле. Beautiful. Красиво. And so now, И beloved така, сега, ones, обични, we invite ние also ви каним също the presence of Lord Buddha. да So поканите we ask присъствието на again for you Господаря to Буда. И invite така, the ние искаме presence от вас отново да поканите of Buddha присъствието на into Буда this meditation. в So тази we are calling медитация. to the presence Така ние of призоваваме за Gautama the Buddha. присъствието на Гаутама Буда. And feel, И усещайте, here he comes, ето this той идва. divine masculine energy Тази coming into божествена the мъжка meditation, енергия идва в joining those медитацията, who have come before присъединява се към as тези, they които create an дойдоха energy преди, of oneness докато те създават around енергия you. на единство около вас. And as you know, И there are както many, many знаете, masters има много who учители, have walked the earth. които са Let us вървели по invite земята. all Нека of them поканим to всички bring тях their gentle да доведат presence into тяхното this нежно global присъствие meditation. в тази глобална So asking медитация. inside now. We are И така, calling for поискайте в себе all си the сега. Ние enlightened ones, призоваваме за all the ascended всички masters, просветлени, to bring their всички energy here. възнесени учители Just да feel доведат тяхната енергия тук. Here they И come, просто усещате. almost like Ето те a идват. soft blanket of energy Почти as the masters като едно меко joining their одяло от own енергия, докато energetic to this учителите global се meditation, присъединяват със inviting своята them to собствена come енергетика closer, към тази глобална come closer, медитация. hold Поканете us ги да дойдат all по-близо. in Елате your field по-близо. of oneness. Дръжте всички ни във вашето поле на Very good. единство. Много добре. And we like to invite И some of the ние star обичаме да families каним някои от звездните because семейства, they защото have all, те as a society, всички reached като общества са the достигнали vibration, the consciousness вибрацията, level that you call нивото на съзнание, което enlightenment, вие and наричате have просветление, moved even и са beyond преминали дори отвъд so many това, of them. толкова много от тях. So first И we така, call най-напред upon ние the presence призоваваме of за the присъствието на Pleiadians, who плеядианците, have this които very strong имат connection тази много силна to връзка humanity. с човечеството. So each И one of така, you всеки ask един от вас нека inside поиска now в себе си for the сега presence and за support присъствието и So we подкрепата are на calling for the плеядианците. presence of the Така ние Pleiadians. призоваваме
за присъствието на плеядианците. Here they come, И усещайте, bringing their ето те energy, идват, their light да увеждат bodies тяхната енергия, into this техните global светлинни meditation тела right now. в The тази Pleiades, глобална медитация в feeling their момента. gentle presence, Плеядианците, their caring почувствайте for тяхното нежно humanity. присъствие, тяхната грижа за Very човечеството. good. Very Много good. добре. Много The добре. Arcturans also, who work with the Stargate Арктурианците също, regularly. които работят с So each Старгейт one of you редовно. asking И inside така всеки for един the от вас нека presence поиска в and себе си support за So we are присъствието и calling for подкрепата presence на of the Arcturians арктурианците. now. И така ние Beings призоваваме of the star за family присъствието from на Arcturus арктурианците сега. and feel. Същества, Here they звездно come. семейство от Аркто. Here they И come. усещайте. Yes. Ето те идват. Да, Very good. много добре. Very good. Много добре. And there are so many И има толкова star много families звездни семейства, watching and waiting които for наблюдават humanity и to очакват reconnect човечеството to да them, се свърже for повторно the с тях, earth to take its rightful place за да може Земята within да вземе the полагащото й се universe, място в Вселената, within the many enlightened вътре, communities сред многото много in your просветлени universe. общества във вашата And Вселена. so let us now И така, invite нека сега all the benevolent поканим всички star families to bring доброжелателни their звездни energy семейства into да доведат тяхната So енергия в тази feel and медитация. ask. We are calling И for така, all the почувствайте и enlightened star поискайте. Ние families призоваваме around the за universe. всички просветлени звездни семейства and по feel Вселената. И усещайте. almost like Почти като another soft едно blanket of друго energy. меко одеяло от rush енергия, един enlightened прилив energy от from your просветлена stars. енергия от вашите звезди. We are now being Ние held сега сме поддържани in a gentle yet powerful в energetic field едно нежно и все пак created могъщо and енергийно held поле, by the създадено и angels, поддържано от ангелите, the ascended masters, възнесените the учители, star family. звездните семейства. We are going to do Ние something now ще that we have направим not нещо done сега, before. което не сме правили преди. The star families, Звездните as we have семейства, said, както казахме, are enlightened. Their whole са community просветлени. Цялата has им reached that общност е place that достигнала you това call място, което enlightenment. наричате просветление. And they have continued their И те са evolution. продължили своята еволюция. So they know Така че те from their знаят own от experience тяхното собствено the преживяване feeling of oneness, за the feeling усещането that за they единство, share усещането, together. което те споделят заедно. These different star Тези families, различни all in звездни communities семейства, of enlightened всички в beings. общности от просветлени So същества. now И така сега we are going to invite ние them ще ги поканим to share да споделят their experience тяхното of преживяване moving from на separation, преминаването от into разделение oneness, към единство, moving from преминаването от individuality to a индивидуалност shared към consciousness of споделяно enlightenment. съзнание на просветление. And so, beloved И така, ones, обични, asking inside поискайте в себе си for the star families за звездните to give you семейства a да ви дадат gentle, energetic едно experience нежно енергийно of how it преживяване feels за това, to какво е live усещането in a да живеете community в of enlightened ones. общност от просветлени същества. So just И така, просто feel for a moment what почувствайте you за are asking. мъничко това, което For искате, even though there are many защото masters that въпреки, have че walked on the има earth, много учители, the които са вървели по enlightened земята, masters, просветлени as you call учители, them, както ги наричате, you have not вие experienced не сте on your earth yet преживели на вашата земя what it все is още like to live in какво oneness. представлява да живеете в And единство. so И така, this is what we това are е, going to което suggest ние to ask ще ви for предложим да from поискате от the star families, звездните to give семейства, you да ви a дадат, taste, an да energetic вкусите implant, if you wish, or един an енергиен имплант, ако желаете, pathway или дори to enlightenment един път към for просветлението yourselves за вас individually, but самите for индивидуално, но society също и за as a whole. обществото ви като And цяло. so И така,
let us just Нека connect with просто each other се свържем едни с right други now в този in this момент, в meditation, тази медитация. feeling the thousands of Почувствайте stargazers хилядите around the world старгейтери по света and asking и for, поискайте on behalf of от all the името на stargaters, всички for старгейтери, the star families, to от give звездните us the семейства pathway да ни to покажат пътя enlightenment as a whole към просветление earthly community. като цяла So земна asking общност. И така inside now, поискайте в себе си we сега. call for Ние this support призоваваме за from all the star подкрепата от всички families звездни right семейства в now. този момент. And as you ask, И докато can you вие искате, feel можете ли да this почувствате energy coming into the тази meditation? енергия да навлиза в тази Another медитация? layer or level. Още един слой или ниво. Allow this energy to Позволете на тази vibrate you. енергия да ви It's вибрира. still coming. Тя все още идва. Invite this energy Поканете тази to енергия permeate your да being. проникне във вашето It is an същество. energy to Това е support енергия, you която да as part ви of подкрепи humanity като част от on an човечеството accelerated course на into курса на oneness. ускорение към Can you единството. feel that? Можете ли да Ask почувствате for it това? to get stronger. Поискайте да стане And по-силно и поискайте for the star families to support you звездните in семейства да ви opening подкрепят, even more да се to отворите дори receive повече, this за да gift получите that този they are подарък, bringing to us който all те right довеждат now. до всички нас в момента. We invite you Ние ви каним to assist да ни us in помогнете opening even more за to this отварянето дори supportive повече към guidance тези that you are подкрепещи bringing to напътствия, които вие us довеждате до right нас now. точно сега. Yes. Да, Receiving. получавайте. And as you И receive, докато вие получавате, can you take a moment to можете ли да express отделите your момент да gratitude изразите вашата as you благодарност, continue to receive? докато вие продължавате да Thank you. получавате? Bring me more Благодаря, дайте of ми this повече guidance. от тези Thank напътствия. you. Благодаря, Bring me more дайте ми повече and more и повече and more и повече of this energetic guidance, от тези енергийни напътствия. allowing it to be Позволете им shared with да your бъдат being now. споделени с вашето същество. Да, Receiving the energies. получавайте енергиите. Beloved one, Обичани, you are greatly loved and вие сте honored силно обичани и by почитани these star от families, тези звездни семейства, by your ascended от вашите master, възнесени учители and by the angelic и от realm. ангелското царство. They all know very Те deeply всички знаят много the дълбоко struggle that is за involved in awakening. борбата, която е включена May в these това energies пробуждане. that are coming to Нека you тези енергии, still които идват right към now вас все още в момента from the star от звездните семейства, may they assist нека you те ви in помогнат moving more да easily се придвижите по-лесно from the от separation разделението into the light of your към own светлината vibration на of oneness. вашата собствена вибрация на As you единство, each support докато each other всички вие се подкрепяте едни and други humanity as a и whole, човечеството като цяло. letting go Освобождавате се of the old от ways старите начини into the new reality that is към една coming нова реалност, for която humanity наближава and за for your човечеството beautiful и за earth. вашата красива земя. And so it И това е is. така. And so, И така, taking a moment and just отделете feeling момент просто да your own почувствате vibration, вашата собствена вибрация. just feeling the Просто softness почувствайте of мекотата your own на energy right вашата now. собствена енергия в момента. Feeling yourself fully in the Почувствайте body себе си напълно в тялото. and still with your eyes closed, just И все feeling още the с room затворени очи, around просто you почувствайте стаята около себе си and your и place вашето in the място в room. стаята.
then, when you are И ready, после, slowly and когато сте gently, готови, allowing the eyes to бавно come и open, нежно позволете на очите ви да се and отворят bring this energy и доведете тези енергии напълно обратно във вашето тяло, в настоящето. and just very slowly and gently И просто coming all много the way бавно и back. нежно се завърнете по целия път обратно. And feeling your own energy as you're back И in the почувствайте room, вашата собствена енергия, vibrating. докато се завръщате в стаята и вибрирате. So, of course, we love to hear your И така, разбира се, experiences. ние се And it's радваме да чуем за interesting вашите because that's преживявания. И е something we've интересно, never done защото before. това е нещо, което Yeah, не it сме was правили beautiful and до never сега. done. Да, това беше красиво. Искам да го направим отново. Да, Yeah, Obviously, Gloria saying a true galactic party. yeah, really. някой казва, това беше истинско галактическо парти. So, yes, some comments coming in now. Gloria saying, И wow, така, that да, was много wonderful. коментари I идват kept сега. seeing Глория symbols, казва, вау, това so беше many прекрасно. golden Продължавам да symbols, виждам violet and golden символи, light. толкова много златни символи, виолетова и Judith, златна светлина. wonderful, very different Джудит, energetic. It feels like I can прекрасно, много more различна now to енергетика. create and Усещам assist in сякаш all kinds of мога communities. да правя повече сега, за да създавам и помагам Thanks за for the всякакъв giant вид love общности. bliss. Благодаря за огромната любов и блаженство. Caroline is saying, Каролин so казва, beautiful. I asked them толкова to teach красиво. us how Аз to be a поисках от тях да ни community. учат как да бъдем общност. Beautiful. Nice. Прекрасно, хубаво. And That's Christy, something we're all learning Това е together. нещо, на което всички се учим да правим Christy saying, I заедно. feel Кристин myself казва, as an integral part of усещам this себе си global като Stargate интегрална част от community. тази глобална Старгейт Yay. общност. Ей! Yeah. I am Sunny Side Up said that went by so quickly. Някой казва, това Yeah, премина that's one of the толкова fun things бързо. about going Да, into the едно от energies is забавните time неща, passes very когато differently навлизаме в almost енергията, че all the времето time тече when много you learn. различно, почти винаги, когато Minette is saying, се I felt отпускаме. Mother Mary place her energy Друг into my right hand казва, and tears of усетих love майка Мери да поставя were енергия в in my моята eyes. дясна ръка и And Leslie is сълзи saying, потекоха there в are моите no очи. words to express Друг beyond all казва, I have known. нямам думи да изразя. Това е отвъд всичко, което знам. Guru Prem is saying, Yahoo! Гуру Прем казва, яху, Deep, profound, and beautiful connection дълбоко in the и heart красиво with all that is. свързване в сърцето с Truly всичко, blissful което е наистина community. блаженна, благословена общност. And Jacqueline is И saying, Джакалин I казва, bursted into tears because sometimes it's so аз difficult. изпаднах в сълзи, I feel защото so понякога е lonely. толкова трудно, Sometimes I чувствам се feel, толкова I think I'm самотна, going понякога crazy, усещам, but че I can полудявам, definitely но feel аз their мога love and определено support. да почувствам тяхната любов и подкрепа. And this Да. is why we И want ето to защо create ние stronger искаме да community, създадем because there's по-силна so общност, many защото има people толкова много хора around the по world, света, stargaters, feeling старгейтери, които lonely. се чувстват самотни. And again, И отново, that's something that това е you can put нещо, on the circles. I feel което можете lonely. да I could do поставите with в some кръгове. Чувствам се friends самотен. to connect with, Мога да се and people възползвам от will някои respond приятели, с които да from свържа и around the хора ще world. отговарят от цял свят. And then you can И после chat вие with them можете on да Zoom. си You can пишете с meet тях them. в You Zoom, can можете да се become свържете, friends. You да can се not be срещнете, да lonely станете anymore. приятели, да не бъдете повече самотни. This is so Това е important. толкова важно. Hmm. I'm just hearing Lonely Hearts Club Band by the Beatles. Аз току-що чувам песента Самотни сърца от Yes, Beatles. let's not be Да, lonely нека не wherever бъдем you are. самотни, където и да сте. Let's befriend each other. Нека Let's not бъдем be приятели lonely. едни с други, нека не бъдем самотни. This is Alcazar wants you to Алказар иска feel вие да part of this community. He wants you почувствате to себе си feel като част от тази that you общност. are, Иска вие да and се that there is почувствате, че others вие that сте. Има enjoy your други, които се presence. наслаждават на вашето присъствие. And
Dawn and Brad are saying, Даун и брат our казват, group here is so much fun. Two нашата brought група е guitars and толкова we are having a забавна. party with Двама food and music донесоха shortly. китари и ние си Oh, правим far out. парти с храна и музика. О, So страхотно. И така, this was another beautiful това беше още experience, едно красиво преживяване. and I really appreciated И the аз наистина съм support. признателен It за felt so подкрепата. nice. The Усещането support беше толкова and хубаво за from the star подкрепата от families звездните in that семейства way. по It този just начин. felt very special to Просто me. It felt го very почувствах different. много специално. За мен беше много различно. So again, Е still така, some very отново beautiful все още comments някои coming много in. красиви We'd like коментари, to които идват. suggest to Ние you, бихме though, искали that да ви after we предложим. complete Обаче this, след като that приключим if това, you're part of a ако сте Circles част group от gathering together, събиране talk на about Stargate кръг, your own поговорете за experiences with вашите each собствени other. преживявания едни с други. It's great that you're eating food. Страхотно е, So ако eat food and talk at имате the same храна и time. така, хапвайте си, говорете It's important to едновременно. acknowledge Важно е да признаете to на yourself себе what си you това, което experienced. But when you преживявате, но acknowledge когато it го to other признаете people, пред it други хора, anchors it това се more закотвя within повече you. вътре във вас. This is something that Това is е that нещо, science has actually което науката understood. всъщност разбира. So share И your така, споделяйте experiences вашите to make them преживявания, за more да ги real направите and по-истински more permanent и for по-трайни you. за вас. Yeah, and Да, Margie и Lynn was saying, Марджи казва, I've never felt so аз much никога не peace съм inside усещала толкова as много when the покой star вътре в себе families си, came in. откакто There were so звездните many of семейства them, and дойдоха. I Имаше was толкова one of много от them. тях и аз бях едно с тях. Beautiful. Прекрасно. Linda is saying Линда such a казва, beautiful толкова meditation. красива I'm медитация. feeling the Аз connection and the усещам oneness свързването и shared upon единството, us. което See, беше Andre Farella is излято on върху today, нас. saying that was so wonderfully calming. Thank you. Hey, Hi, Andre. Andre. Андрей казва, Maybe you can paint the energies that you че experience. He's an преживяването беше толкова amazing, красиво. amazing artist. Може би можеш And да in fact, изрисуваш in our home преживяването. in Shasta, Той е we have a невероятен very художник. large, Всъщност в нашия long дом в image that Шаста he created. имаме Very много beautiful, and many of you голяма, have seen it. дълга картина, Sometimes много it's красива, when we която do той it създава. online, Може би you я can see виждате, it behind когато us. имаме онлайн излъчвания. Може да я видите зад нас. Много хубаво. And again, И отново there's many artists in има our много community. художници в And нашата so you общност. can connect Така, together. можете да се And свържете in the заедно. future, we И will в have what we бъдеще call a ние ще имаме marketplace това, което where artists наричаме can пазар, където demonstrate their художници могат work да демонстрират своята and работа even sell to и дори да customers. го This is продават на something that клиенти. we Това е wish to нещо, което create желаем да in създадем this new в тази platform нова for платформа. artists of all kinds, Всякакъв вид for people with артисти, abilities хора of с all способности от kinds. всякакъв вид. That's why we want to Ето create защо ние this искаме да създадем тези умения, series of live streams that we're going тази to be developing. поредица от Not излъчвания, sure what we're going to call it които yet, but it might ще just be излъчим. skills Не development. съм сигурен как ще я Stargate наричам, Gifts но може би Training, sir. ще Oh, there you наричем go. Stargate Gifts Training to support you обучения за Stargate developing дарове. using the Да ви Stargate подкрепим да energies and развивате, да connecting използвате with your Stargate енергията и да ги skills свържете с to the вашите Stargate умения community към around the Stargate world. общността по цял свят. So Dawn and Brad just Дон и said, Браджет Jules, I казват, posted a picture of Джулс, that аз light beam you публикувах had yesterday in the live feed. снимка на това, That's rad. този този Thank you for светлинен doing лъч, that. който видях And вчера на излъчването. also Благодаря, че reminds го me, направи. for any of you who Също don't така know, това we ми did напомня a всички, които не really знаете. beautiful Ние live имахме stream with Lee наистина Carroll and красив Monica лайвстрим с Ли Morani, Карол и and Моника Морани. Cryon gave an amazing И channel. It Крион was даде called All невероятен About чанелинг. Lemuria. Наричаше се So you Всичко can за go and Лимурия. Така watch можете that да and see the отидете и light да го beam гледате и in да my head. видите светлинния лъч над At главата ми. stargate.live/Lemuria. В We're going to be Stargate.live на черта having Lee in Лемурия. our living room later this month. И ние ще Yeah, имаме for 4 workshop по-късно days, този Lee and месец. Да, Monica 4 and Cryon are going дни to be Ли, joining the Моника и two of Крион us ще се присъединят към and нас двамата и Alcazar. Алказар. When Cryon and Когато Alcazar come Крион и together, Алказар it's се съберат fascinating заедно, the way that е they bring energies and they невероятно interplay. начинът, по който събират And енергиите си и I си think we still взаимодействат. have a Аз мисля, че couple все of още имаме spaces for няколко people места to за be with хора да us in бъдат с нас person лично in our Stargate home. в And it's нашия going to be one Stargate of the дом. last И това things ще that бъде we едно от do последните in the неща, home които before правим we в нашия move. дом преди да се преместим. And
one other just announcement which И just още popped едно into my просто mind. обявление, което ми Because изкочи we're в ума, moving, we're понеже having a ние moving се sale местим, for ние имаме Stargates and Stargate разпродажба Goals, offering a 10% на discount. Stargate, на Stargate и на And that Stargate. needs to happen if you're interested and would like to have a physical Stargate. Ако You need имате, to have the orders ако in искате да by поръчате Stargate, the last можете да го day поръчате с of 10% отстъпка, March, но трябва so да that го we can поръчате complete до everything последния by ден April the на 1st месец and март, get така them че да all завършим shipped всичко out. до 1 април, за да можем да го Because we're leaving our разпратим, home понеже on the April the 15th. ние напускаме нашия дом на 15 април. Да, ще бъдем доста заети хора Yeah. до тогава. So beautiful И така, ones. прекрасни хора. AJ is asking where are you going? We're going all over the world Някой next пита year. So we're къде, going to be a bit nomadic, къде and we're ще waiting to бъдем. see where Ще we се get движим по guided. целия свят, ще We бъдем are малко getting really strong като feelings to пътници. stay open. We Наистина, might end up just down the street in Shasta. We накрая might end просто up може да се окаже на улиците в in Шаста, но може да се окажем Peru в Перу Or или Italy, Италия, or Italy. or Austria, или or Австрия, или Slovenia. Who Словения, кой knows? So знае. many places we can Толкова end много up in места, this на world. които може да се Azores, окажем. the Azores look pretty amazing. I would go there. Yeah, Um, we haven't either of us haven't been to the Azores before, but we're really looking Никой от forward нас to it. не е бил в We're Азорите, going to но be there наистина with Vivienne нямаме doing a търпение. Ще workshop бъдем for там с 4 Вивиан, ще имаме days. 4-дневен Yay. workshop там. and George is asking us И if we're Джордж пита building on our дали woodland. ние George, right изграждаме now that нашата земя в project Уит. is Джордж, за on сега нашия проект cryogenic sleep mode е върху because е в there's a drought in California and we спящо couldn't get състояние, the защото water to build a residential retreat ни е center, необходимо да which is имаме what we were водата, originally която going to do. трябва So за we will нашия see. I център. mean, Така it's че another thing that we'll ще just видим. have Това to е едно друго stay нещо, Yeah. за което ще трябва да Yep. останем I think на that's going to линия. be more of a little community being built there rather than a center. Yeah, Може би original това е vision was нещо, to build което ще бъде spaces по-скоро for за 200 общност people to вместо come. център. Да, оригиналната So, визия беше място за all right, 200 Eli, души, които да пребивават там, Yay. но сега е So, нещо друго. I gotta pack up and Добре, и go. така аз трябва да си опаковам багажа и yeah, да so we're going to тръгвам. be on the road И in a така, few ние weeks' ще time, бъдем which на is път really след 2 седмици. amazingly Време exciting. We're наистина starting е in Hungary, удивително вълнуващо. in Ние Budapest, a започваме very beautiful Унгария, hotel, and Будапеща в много then красив we're хотел и returning после to се Prague завръщаме again, в Прага the отново. same hotel as we were at Същия before хотел, в because it който was сме so били преди, beautiful. защото беше It's a толкова green прекрасен. hotel and they have Това е wonderful зелен food. хотел и те имат прекрасна храна. And И then после we're going back to ние се UK завръщаме обратно в see a lot of Обединеното friends there. кралство и ще видим I'm going to be able нашите to visit приятели my там. brother, Ще and мога да we're видя doing a брат си workshop in the отново most и ние ще amazing. правим workshop в It's a barn, but it's a it's a new building, relatively new, but it's a едно reconstruction много of an красиво ancient място. Това е English реконструкция barn. на древна, And then, as we said, we're off to the Azores древен to be английски with хамбар. Vivienne. И после To ще Shasta, бъдем and then в we go to Австралия Costa с Rica. Вивиан, после отново в Шаста, после в Yeah, Коста Costa Рика. Rica, Да, they've actually given Коста us a Рика, few те extra всъщност ни rooms, дадоха so няколко if you want to допълнителни join стаи, us, така че ако it's искате да going to се be about присъедините, youthing, but ще in a бъде very свързано с different way. подмладяването, но много, по много различен After начин. our last След youthing workshop нашия there, which последен was like подмладяващ workshop, the който third one, I think, беше, мисля, че we said, третия, okay, ние next казахме, year we're добре, going to go следващата somewhere година else, ще do отидем something някъде different. другаде, да And направим нещо Alcazar различно. said, И после Алказар каза, no, you have to come не, back трябва да again. се завърнете So we're отново. going back И така, ние се again. връщаме And отново. as I said, there's extra И както spaces казах, now, има so допълнителни if места, you're сега е така. called Ако to вие work сте on призовани да youthing the работите body, върху which is подмладяване на really about тялото, което staying наистина healthy свързано с това да останете as здрави, you age, докато вие taking care of the body. And there's going to be остарявате, да се suggestions about грижите за how you can тялото, do that. да And some of получите the някои насоки за incredible това как да го information направите. that Има we've някои received невероятна over this информация, last която year получихме about през последните how години you за can това do как that, but можете I да don't want to правите spend a това. long time Но не искам talking да about it отделям right дълго време now. да говоря за The това other сега. thing I do want Другото to нещо, което mention, искам да because so спомена, many people е, have че има толкова asked, много хора, we които are питаха за... making a trip Ние ще to правим пътуване до Australia, Австралия. and Sid here is telling me И it's Сид казва 11:11 тук, че right now. 11:11 часа We're сега. doing a couple of Ние workshops правим in два Australia, workshopа one в on the Австралия. Sunshine Coast and Един one in the на Blue брега Mountains, which is Sunshine и just един в outside сините Sydney. планини, който е просто And what a lot of отвъд people have been Сидни. waiting И for знам, че има is много we're хора, going to които го do очакват. 2 5-day Това retreats ще at бъдат два Uluru, 5-дневни and that's ретрита going to в be Улуру happening with и Vivienne ще се Chauvet. случат с Вивиан Шове. There's
multitude of Има little things that have to be множество малки неща, organized които and трябва да бъдат connected, and организирани и flights and свързани. all these things Всички тези which неща, we've been working върху on, които and we ние will be работим, и announcing ние that ще ги in обявим a couple of days. след So няколко look дни, out for така that че email. очаквайте All right. този имейл с информация. Добре, Wow, didn't expect to вау, have this не whole очаквах да имаме announcement, but it's всички тези just обявления, но coming те out. просто So, излязоха, така че thank you all благодаря на so всички much. ви толкова много. Let's all go on the Нека gallery всички view отидем в преглед so галерия, that we can see така че да everybody можем да видим that's всички, around the които world са по света, and just say и hi просто да to кажем each one. We здравей love you. на Thank you for всички. being here. Обичаме ви, It's really, благодарим ви, really че сте тук. special. Това And е a нещо special наистина thanks специално. to those И people that have специално opened up благодаря their за тези homes хора, които са to отворили share the своите домове, space. за да споделят Thank you пространството. all for Благодарим на being with всички ви за us. това, It's really, че really сте с нас. special. Това е наистина Oh, now, специално. can you feel О, that? сега можете Can ли you да feel that почувствате това? energy? Можете It's ли да почувствате beautiful. енергията? Yay. Прекрасна е. Thank you. Ей, благодаря ви. Thank you for sharing. Благодаря за това, че го Yes. споделяте. Да. And that very large group there И има една много голяма from група там Dr. Jenny. от We have to доктор come visit Джени. you Трябва there, да bring the дойдем, Stargate, да and do ви something посетим with your там, да group. доведем Старгейт и да направим нещо с вашата група. Okay, we love Добре, you. обичаме ви. Take care. Грижете се за себе си. Have a nice, И ние ви have a обичаме. nice Елате и ни talk amongst посетете. yourselves about your experience. Направете си хубав Enjoy разговор being помежду together. си за вашите преживявания. Big hugs. Голяма прегръдка. Обичаме ви. Yay, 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 yay. Take care. Грижете се за себе си. Хари от Австралия, обичам ви. Добре.